Здравейте хора, аз съм Карзам. Сега ще потичаме малко, защото съм на село и това ще е клипа. И правя този клип хора само сега. Защото ще правя клип чак утре вече за това. Малко да потичаме хора. Ето вижте ме. Сега се потичаме. И обратно е сега. Хора. Не, заради друго просто на силно няма да заради той малко хлеба да потичаме. Его хора, вижте как ми е гледката. Кофтичката ти. Хора, сега. Още малко. Ай, малко е ти. Днешния клип, който качих сутринта, ако сте видели, се бях извинил, че вчера не бях клип, защото ходих на планина и се върнах много късно и ми се уморих. Не ми се качваше клип и го качих сутринта. Хора. Хора, това ще е всичко за този клип. Абонирайте се и бай-бай!